Ще ви покажа защо ролята на брокера е едно от най-важните неща при сделка с недвижим имот. Юли, разкажи накратко какво се случи с въпросната дама, която поиска да продадем имота и за по-малко от месец. И жената имаше така доста ниски очаквания, най-малкото защото не бе запозната с пазара, което е съвсем нормално за всеки един нормален продавач. Да. И тук идва и моята роля, защото тя изискаше 125 хиляди. Тоест това е цената, която тя искаше да получи, да, с идеята за по-малко от месец да го продадем. Okay. Бе запозната, че е малко по-ниска цената, но в крайна сметка аз казах, че бих могъл да свърша тази работа, дори пак отново в нейния срок, но на доста по-висока цена. В крайна сметка, буквално ми отне по-малко от 12 дни, за да мога да постигна цена с 19 000 евро по-висока. Което правих 144 хиляди. Точно така, да. Като тук е много важно да отбележим следното. Доста хора ще останат с впечатление, че ние като брокери дигаме цените на имотите. Но това не е точно така. Ние като брокери защитаваме страната, която ни наема. Тук в случая ние успяваме да защитим не само цена от 125 000 евро, а и да получим с 19 000 евро на тази цена. Като пак казвам, тук ние сме в страната на продавача. Ако в случая ние сме в страната на купувача, разбира се, тогава търсим най-изгодната сделка, но това е един реален пример, защо ролята на брокера е едно от най-важните неща в една сделка за недвижими имоти.